Здравейте, TikTok, жени, здравейте, колега Горбачи, добре дошли в мрачна Испания. Какво правиш там, ако е толкова мрачно? Ами смуча си кафе. Гледам патките тука. Виж. Лак, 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 лак. Обикалят покрай яхтата ми там. Човек се е изморял, вала. Виж. Очите ми са подпухнали. Това е все от шетенето. Има много места за шетане. А и времето не е тако много готино за плаж. И аз само обикалям тука. Тъкър, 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 тъкър. Та днес мисля, че ще е същото. Аз обаче съм забравил да си донеса водицата поне. Ето тук, шак. Щях да си го хвърля и щях да си изкарвам вече там акули, което има. Или някой е патка да хване. Виж човек какво прави. С моторницата си. Французин. Иде от Франция обикаля тук. За разлика от нашите тукашните строители почват рано работа. 7 сутринта е. Може би се правят само, че работят, ама са на линия. Това са до грамаджиите, май. Ако си викаш, тези места много ми харесаха, Горбечо, дай да си купим по един апартамент от там. Ей ти един, на зелено. Продава се. Ей ти го и номера. Извънкаш на агенцията. Quanto cuesta apartamentos. Извънкаш на фирмата. Quanto cuesta apartamentos. И уния ти викат 4000 евро. Демек 400 000 евро. След това ги питаш, правите ли месечни вноски за по 500-600 евро. Уния ще ти се изсмеят и ще ти кажат. Твоят живот няма да стигне, докато го изплатиш. Както и да е, децата ще го платят, ега. Важното е да си на канала там, с яхтата отпреде. И тук до мен има едни англичани от Сабален насам кашля там. Иначе наистина има много фирми за недвижими имоти. Аз ги гледам апартаментите по 60, 80, 200, 300, 500 хиляди евро. Имаше един вчера, дето видях 36 квадрата, 68 хиляди. Обаче има и къщи за по 2 милиона, с басенчета отпред. С басенчета, с палмови дървчета, типично по-испански. Да има сега в банковата си сметка едни 50, 60, 100 милиона евро и да си купиш имоти. Едно в Майами, едно в Хавана, Куба, едно тук в Испания, едно в Португалия, едно в Швеция, едно в Германия, едно в Анталия, едно в Бургас. Взима си една и такава яхта, айде. Това е старо нещо, чай да си... Е, такова нещо може да е, примерно. И пък ще ни трябва по-голямо. Да, ясно. Ако не е това, дай да е оновата. С балкона, дето е. Та взимаш се една такава яхта и обикаляш света вече. Та в предния клип, когато бях казал да не си харчите парите на празно, един беше писал коментар. Кога да ги харчим? Когато умрем ли? Харчи ги за точните места, не за глупости. Харчи ги за неща, от които имаш нужда. От който утре в други ден ще имаш полза. Мен може би утре няма да ме има, дай сега да изхарчим което сме изкарали днес. Добра система. Стига толкова тангърти и дай аз да те карам към тукашният Лидо и да си заредя колата с нафта. Та днешното видео да е такова, айде. Цените в Лидо и цените на горивата в Испания. Аз гледах сега в приложението, цената на дизел е 1,30, което е много интересно. 1,30, представиш ли си? А и хората са писали отдолу. А, 25 цента по-ефтино от Франция. Дай да видим сега наистина ли е така. А това е хотела ни. Имам горива колкото за 20-30 км. Ако не мога да си намеря бензиностанция, яндък. Е, на, пристигнахме. И сега какво става? 1,30. Яша, бе. Обаче има много народ тя. Интересно. То тук горивата са по-ефтини и от Люксембург тя, що тъй? 1,29. В Люксембург бяхме заредили за 1,39 от Арал. А от среща, както виждаш, е Лидъл. Ще се отбием и там да видим какви са цените тук. Скъпият дизел е 1,32. Аз трябваше да си докарам една туба от 50-60 литра. После да има пак коментари. А, горбетчията не яде, за да ме сере. Вирове. Дай сега да видим какво има в Лидъл, тукашния Лидъл. Да почваме с зехтина ли? 6,60. Олиото е 1,45. Ориз 1,29 или 2,15. Не, 2,15 е 2 кг. 1,29. Ориза е на добра цена за килограм. В Германия половин килограмото е 1,19 вече. Виж. Друг сорт 1,25 пак. Вината няма за какво да ти ги показвам. Няма за какво. Виж. 1,39, да не си взема едно. Аз не си взех и количка, де.
Долното ще е сигурно едно. После да не кажете, а, пиеш ефтини вина, аз си ги взимам за... Тако, кажи го. Аз си ги колекционирам. Иначе другите неща са горе-долу като в Германия цените. 1,79. Манзана макар. Що е то манзана, е това сигурно, това е ябълката, апфел. Аз често си взимам такива в Германия. 1,19. Горе-долу толкова е и в Германия. Кируела. Що е това, де? Мермелад екстра. Шайзе, трябваше да се взема количка, де. Кетчуп. Хайнц. От 4,80 на 4 евро. Майонезата е 2,10 за един такъв буркан. Вчера от Карфура си взех айрен. Той излезе сладък, де. Сладък айрен. Обаче има интересни работи тук. Жамон, бекон. Готовите храни ги избягвайте. Нугети. Евро 59. Обаче тук в Испания не ползват май тако кисело мляко. От два дена се търся кисело мляко, не мога да намеря. Има едни гръцки тук. От ония нормалните по 400 грама, от тях не съм виждал. Кашкавал 250 грама, 2,40. Скъпо е в Германия 2,50 от 400 грама. Сокчетата са по 93 цента. 86 цента. Кока-колата 2 литра е 2,40. Яйцата 12 броя са за евро 99. Виж какви интересни чипсове. 1,75 или 1,70 там някъде. Тези са по-ефтини от Германия. В Германия са към 1,70 май. Перленбах, бирички, 65 цента. Агусторада, 6 бири, 2,88. Безалкохолни. Аз да се взема едно. Бараните са 1,45. Скъпи са, то тие не се ли произвеждат и в Испания банани? Аз да си взема една франзелка, 33 цента. Може би цената е с Lidl плюс карта, ако не е, е само 45 цента. Оха, Максюр, 2 кг шунка само за 6 евро. Това е много ефтино. Ако е шунка, де? Хайде, показах ти и малко цени от Lidl тук в Испания. Обаче, това цената на горивото е трепач, брат. Дизел е 1,29. По-добрият дизел е 1,32. Бензина е 1,40, другия бензин 1,56, газта е 84. Газта в Германия е 1,5 или 1,1, нещо такова беше. Както и да е, аз да се приверя да си изпия кафенцето и след това ще видим, сигурно ще си правя слънчеви бани на басейна на покрива. Ова. Ще си отворя една безалкохолна биричка и ще се пека там. Ето и да ти поснимам и от града малко. Едно малко градче с 30 000 жители, обаче лятото се е увеличавало до 100 000. Разбираш? Курортно градче. Емпурия, браво. Навсякъде си има едни такива красиви ресторанти с палмички. След 600 метра на кръговото движение вземете третия изход. Окей, душко, третия изход. Обаче вместо тия чинарени дървета трябваше да има палми тука. Щеше да е по-красиво. Е, тая яхта ми е любима. Това е нещо много голямо. Та затова ти викам да не си харчиш паричките на празно. Купи си една е такава малка яхтичка и обикаляй света. Екюс, после не викаш кога ще ги ядеш тия пари, когато умреш ли. Сутринта си беше хладно, обаче сега е голяма жега. 27-28 градуса е. И кога правиш? Ами обикалям тук около басейна, не ми се ходи до морето. Ей го там. И що така? Ами щото е доста вълнисто да ти кажа. Днешното видео си беше такова с цените от бензиностанции, от Lidl, това онова. Тук си имаме и джакузи, там си е басейна. Горе-долу вече те запознах с покрива на хотела.
След това ще те запознае с стаите и с цените какви са. Другото или по-другото видео ще е тако. Колко ми струваше 4-дневна ваканция в Испания. Емпурия, браво! Та за сега ти пожелавам лек ден с една красива гледка от покрива на хотелчето. Красиво е. Вау, да, красиво е. Както ти казах, цялото градче е пресечено с ейта и канали. Той канал води на там, този канал е на другата улица. Пък от тази страна всичкото е канали. Тъй, и пълно с яхти, Тъй двата реда не стигат за яхтите, по средата има още един паркинг за яхти. На другите улици. Някои кучета са по-късметли и от нас те. Хайде. Както ти казах, пълен трафик, хаос с яхти. Както и да е, това са дертовете на испанците, а на вас живи, здрави и до нови срещи.